здравейте! Намирам се в Аликанте, току-що пристигнах от Барселона и се придвижих от летището до централната част на Аликанте. Тук ще изповядваме сделка с клиенти, които вече са пристигнали. Така че днес ще ви направя съпричастни на приключването на още една сделка и закупуването на имот в Торе Виеха. Сделката в Испания може да бъде изповядана където прецените, не е задължително да бъде в самото населено место. Така че избрахме да я сключим тук в Аликанте, за да бъде удобно и за двете страни. От Аликанте след приключване на сделката, която мина успешно. Да ви покажа малка част от града, да ви пожелая да го посетите, защото се заслужава. Климатът е страхотен, има добри имоти за инвестиция и на сравнително по-ниски цени от Каталуния. До нови срещи!